Здравейте от мен, аз съм Tiger Storm и днес ще се опитаме да направим още една игра, в която да унищожим едно кралство или и двете, за да бъде цялата карта наша. Да видим дали ще успеем. Ще играем игра за класиране, както ви казах и предния път. Този път може би ще играем дълга игра или двубой направо. Може би да използваме дълга игра. Това път да видим. Ще бъде интересно тук какво ще направим. Днес как сте хора, как ви мина деня. И в края на видеото ще има един от въпросите. Ще ви питам дали един от въпросите сте го познали в даденото видео. И пишете долу в коментарите. В края на видео ще ви кажа отново да пишете долу в коментарите дали сте познали някой от отговорите и дали са ви затруднили. Да видим. Започваме с избиране. Ние избираме този край. Ще бъдем червеното кралство. Зеления избира другия край, а синия какво ще избере? Супер място. Време за експанзия. Ние избираме тук. Отдолу. Мисля, битка между кои две страни ни показва филмът Мел Гибсън в Мел сърце Англия и Франция, мисля, че или Англия и Шотландия. Не, Англия и Шотландия. Значи не успяхме да завладеем тази територия, сам зеления си познава отговора. Така че зеления за сега е напред. Не съм гледал филма и не го знаех. Прякорът Левски на Васил, що да се казва, измислил първия. Прескочил голям ров. Това е лесен въпрос за всички, които знаят историята, защо са го нарекли Левски. Отново ние имаме право на два избора, така че да видим. Кой е автора на Римния буквар? Това също е лесен въпрос. Петър Берон. Тук е добре, че имаме право, нали, да избираме кралството си и място, къде да бъде разположено. Избираме тази страна. Да видим зеления какво ще избере. Супер. Каква парична единица е в Китай? Копейка, евро, юан, рубла. Юан. Копейка не е, рублата е в Русия и еврото е в Европейския съюз, както и в България вече. Така че успяваме да вземем още една територия. Free Territories. Кое е най-голямо четно просто число? 2. Две, да. Така че този път не успяхме с бързи ръчички да спечелим една територия. И повеждаме. Коя година Линд произвежда световния известен трюфел Линдор? 2008. Не знам кога. Наистина 2. О, доста по-рано. Не знаех честно отговора. Пишете долу в коментарите дали вие знаехте този отговор. И така започваме първи. Ще се опитаме тази територия. Какво е дилексия? Владение на език, разстройство на способност за четен вид риторика. Разстройство на способност за четенето според мене. Да. Отколкото ще се стои в корфболният отбор. Казвам 4, защото не знам. Като не знаеш, пишеш 4. 8. Два пъти повече. Или да. Не успяхме нищо да направим този път. Дадем зеления, къде ще се опита да атакува. Синя. Какво означава думата тюбетейка? Малко пример за готвене, където бъде пренесен комисия. Вид малка шапка. Малък рибон са отготвени? Не. Вид малка шапка. Този въпрос, ето че нещо ново научих. Както и за предния въпрос. Научихме по нещо ново. Кой музикален инструмент има струни? Тъпан, кавал, виола, гайда. Виолата. Това също е много хубав въпрос, но и лесен.
С коя година излиза филмът Господин за един ден? 1968. Не знам дали е тогава, но със сигурност не е тогава. 83-та. Супер. Били сме по-близо. Не съм го гледал, но са ми разказвали. С какво може да убиете върколак според легендите? С сребърен куршум, мисля, че от сребро се страхуват. През коя година Росо Сейферет получава Нобел награда за литература? 1950 може би ще е. Или там някъде. 84-та. Тоест 2 години преди да умре. Къде се намира Френска Полинезия? Европа? Щом е Френска? Или Южна Америка? Ясно. Океания. Интересно. През коя година почина германски физик Макс Борн? Не знам, честно казано. Може би някъде 80-та. И 70-та по-скоро. И tos Мегел е явно много добър. Време е и ние да се опитаме. Кое ясе е испанска? Асорда, пилев, марсала, броксети, горгонзола, чирисо. Асорда казвам аз. Чорисо. Ако някой ще пита долу в коментарите защо не използвам джокери, понякога ми е по-добре да игра без тях. Как се нарича лекар уролог, специализирал в областта на мъжката полова система и заболявания? Офталмолог, гастренолог, гинеколог, андролог. Офталмолог. Не знам, честно казвам, не съм толкова също андролог. И да. Когато не знаеш, не искаш нещо, което не знаеш. Пак аз не го знаех. Време е да се опитаме да си върнем една територия. Какъв е прякора на Христоичков Камата? Това, ако някой не го знае, българин поне, човека, който е спечелил от 94-та година златната топка. И е станал четвърти в света. Колко стаи и зали се намират в двореца Потала в Лахса, Тибет? 17 казвам аз. Не знам тук наистина колко ще е. 100 000 стаи. Добре, това е прекалено. Кой пък се е наумил да прави толкова стаи в един дворец? Доста са си. В коя област се използва метод суха игла? Изобразително, медицина, физика. Медицина? Или изобразително? Да, изобразително е било. Трябваше горе да погледна в филма Терминатор за главния персонаж. В времето от коя година? 1984. Не. 2029, да. И е време отново да се опитаме да си върнем територия, която стана наруша международните спогодби, черпатиката си на администрация задържания палестинци, Белгия и Израел. Колко пъти е отличен като най-добър трагически поет Есхил Фатина? Казвам 7 пъти. Може би ще бъдат по-малко. 13. Интересно. Но успяхме да си върнем на територия и сме втори. Коя е столица на Мексико? Мексико Сити. Географията е добро. Колко милиона километра е разстоят между Слънцето и Земята? Един. Мисля, че са 10. 150. Това не го знах и отново си връща територията. Явно ще спорим само за една територия за сега. Какъв цвят е матча? Чаят зелен. Матчата не е ли зелена? Опа, не, това е между тях. Зелен, добре, браво. Зеления продължава да бъде диктатора на полето, така да го кажем. И ще атакува и нас. Какво е луксация?
Трети изкълчване с чупване на тазък, вътрешен кръвоизлив. Изкълчване на става. Това не го знаех. И пада ни още една територия, така че за сега май ще останем много назад. Ще се опитаме тази територия да си кое първо да имам цвета на Пиронкова. Това е една тенисистката ни името. През коя година е възникнал най-посещен в историята на град Лондон пожар засегнал на 2009. 1666. Много назад във времето е било това. Аз не съм бил роден тогава. Много ще се какъв представя Атлантът. Използвам подпора. Да, ама не. Това е интересно. Едната Никола изгармя, която от посочените игри не е настолна народна топка, Европолия, Монополи не се среди. То е ясно, че е народна топка не е настолна, тя се игра с топка. В коя година е издадена трудът на Карл Маркс Капиталът? 1989. Опа. 1867. И една кола ни остава. Кога да се пренедачи? Бъдни вечер. Колко има търдава река Сена? 1400... Не. 5500 км. 777. И това беше тотален мис. И до тук беше нашият опит да превземем цялата карта и за жалост тази игра загубихме. Благодаря ви за вниманието, което отделихте за нас и довиждане. И пишете долу в коментарите, вие знаехте ли отговорите на тези въпроси.